Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Изключително сложните условия, в които се намираме, ни карат да предприемаме различен тип действия, които са нетрадиционни. Нетрадиционни ще са и тези отговори на вашите въпроси от дома ви, но в крайна сметка традициите трябва да се спазват. Те са свързани с това да отговаряме на вашите въпроси. Започвам с група въпроси, които е изпратил Константин Димитров. Те са свързани с предсезонната подготовка, резултатите, които имаха отборите в нея и възможностите, които сега това прекъсване във Формула 1 дава на всеки един от екипите. Дали в тази пауза е възможно някакво развитие, дали отборите на Red Bull и на Ferrari примерно биха могли да копират системата DAS и какво да очакваме тогава, когато сезона все пак стартира. Истината е тази, че по време на тази пауза, в която се намираме в момента, практически много малко неща могат да се променят по вече създадените автомобили, които бяха готови за участие в състезанието за Гран При на Австралия. Произведени са страшно много компоненти, знаете, че заводите в момента са затворени. Абсолютно никаква дейност не може да се извършва в предприятията, нито по развитието на колите до края на 2020 година вече беше прието и че не може да се работи по автомобилите за 2022 година, т.е. никакви изследвания по тях не биха могли да правят нито в аеродинамичните тунели отборите, нито CFD изследвания, защото всичко се следи от FIA. FIA има камери във всеки един тунел, следи много внимателно обема данни, какво се проверява и така нататък и така нататък. Значи, голяма част от компонентите дори за първите състезания вече са произведени. Това, което може да прави всеки един отбор в тази ситуация е евентуално да преосмисля някои свои решения, но нищо не може да бъде променено. Тоест, конструкторите могат да изследват някои идеи на собствените си компютри, работниците обаче не могат да произвеждат какъвто и да е компонент за следващите автомобили. Може да се направи изследване на някоя идея, но пак единствено и само с условията, с софтуера, който има конкретния инженер. Може шефа на отбора, примерно, да преосмисли структурата, бързината на взимане на решения и нещо подобно. Така че няма как тази предварително анализирана картина за всичко, което ни очаква в новия сезон в Формула 1, която имахме след предсезонните тестове, да се промени драматично, за да не кажа, че практически почти нищо няма да е различно от това, което щеше да се случи в Австралия, тогава, когато евентуално сезона започне през юли, вероятно най-рано в първите състезания, които и да са те. Така че в тези условия, в които се намира в момента Формула 1, много малко наистина може да се промени единствено и само в как главата на голяма част от ръководителите на спорта биха могли да настъпят някакви промени. И иначе не би могъл някой да се възползва от тази ситуация, да не говорим за намалените финансови ресурси и така нататък и така нататък. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.